10 медала завоюваха пилотите от спортно-технически моделен клуб Враца във втория кръг от държавния шампионат On-Road Electric и Nitro на Българската федерация по автомоделни спортове. Надпреварата се проведе във Враца. В състезанието участваха 25 състезатели от 5 клуба, които с едноминутно мълчание преди награждаването почетоха паметта на Огнян Филипов, чието име носи пистата. Добра организация, сериозна подготовка на спортно-технически моделен клуб. Благодаря на всички наши състезатели, че намериха време не само да подготвят своите модели и да участват успешно на това състезание, но намериха време да помогнат да подготвиме пистата, което наистина е доста трудоемко. 25 състезатели от 5 клуба взеха участие. Лошото време в неделя сутрин, защото регламента ни позволява състезатели в неделя сутринта да направят последен квалификационен старт и след това да участват на финалите. И дъждът в неделя сутринта просто над 10 участника не взеха участие, изплашвайки се от лошото време. Но въпреки това, в рамките на правилника състезанието се проведе, всички резултати са легитимни, всички отговарят на правилника на Българската федерация. Съжалявам единствено, че липсата на тези състезатели намали конкуренцията в отделните класове. Клас 1 към 10 Electric Touring, победител е Кристиян Костадинов от Kinetic Ruse. Самуил Кулев участва в два класа, в единия клас Electric Touring той остана втори и наистина отново с проблеми от страна на механика в Electric Stock деца на трето място. Други представител при децата, Александър Вълков, отново с проблем в техниката, завоюва четвърто място. Предното състезание отново четвърто място, като че ли е наистина това четвърто място го привлича. Не му остана време да подготви за участие в другия клас 1 към 10 Nitro, въпреки че има модел, технически проблеми и липсата на време не му подготви. Многото състезания всеки уикенд не му позволи да го подготви и се задоволи на това състезание Александър Вълков само с четвърто място в Electric Stock деца. Представителя също на нашия клуб Любомир Цветомиров. Наистина той пък отдели повече време. Доволен съм. В Electric Stock деца второ място, на първия кръг отново второ място завоюва, затвърди тази завоювана позиция. В клас един от трудните класове 1 към 5 Nitro, двигатели с вътрешно горене, отново второ място, съвсем достойно. Голям скок в сравнение с резултатите от миналата година. Това показаха и резултатите на обиколка, която отчита нашата система. Нов състезател имам от тази година, Иван Алсафар в нашия клуб. За него може да се каже, че е дебют на такова състезание. Той участва за първ път предния уикенд на ученическите, национални ученически състезания. И това е дебют на кръгодържавния шампионат. Той наистина малко по... и е нормално за първо участие. Седмо място в класирането, но все пак видяха, натрупах опит, подготовка на модел, поредност на стартовете. Предполагам, че им беше наистина позитивно и положително това участие. След равностойно каране с мъжете, втори финишира Любомир Цветомиров, а трети е Светослав Янакиев от Варна. Призьорите бяха наградени от заместник-председателя на Българската федерация по автомоделни спортове Дамиан Петров и спортния експерт в общината Калин Григоров. Следващата надпревара, за която ще се подготвят състезателите на спортно-технически моделен клуб Враца, ще е оф-роуд шампионатът. Той ще се проведе на 24 и 25 юни на пистата в Нови Искър. Веднага след това, въпреки че и тази седмица, но веднага след това насочваме всички усилия за най-голямото и най-предстоящо състезание, което е включено в календара на Европейската федерация. Това е Гран при България Леденика, който е домакин спортно-технически моделен клуб, организиран от Българската федерация съвместно с община Враца.